хора, днеска ще си... Може би си игра няколко игрите ми. Коя игра да игра първо? Аре, пак Brawl Stars, че ми е любимата игра на телефона. На PlayStation ми е Fortnite. Тъпи много малко. Много тъпи и много малко. Пътеките... просто никой да не ме кани. Не. Чакай отдалеко. Чакайте ме и сега се връщам. Хора, исках да затворя вратата на мама и нашата, защото мама работи да ни преча. Чакайте. Сега аз ще играм с Карл. Надолу. Защо? Що ми показа, че играя на футбол? Казва ми, че играя на футбол, пък не играя. Пък и футбол е тъп. Аре да йо. Аре, брат. Лаги ми толкова много, че направо не знам. Аре, вече се самоубия. Значи, добър съм с Карл. Само не давай. Само не давай плягин. Исках да кажа. Бул. Той е толкова, да не казвам какъв ти направо. Той даде рейди, ама нищо. Пак ще... Окей. Дай пак.
Хора, на мене ми дава, че има мисия с плеаген, пък отвънка при мисиите не ми дава. Не ми показва, че имам мисия за плеаген. Не, Бу, моля те, изчакай, моля те, да се живея. Моля ти се, Бу, ако не изчакаш, си гей. Опа. Не, това ми си най-тъпия човек в целия свят. Благодаря ти. Ти си най-добрият човек в целия... не. Излагахте. Ако искаш, Бул, не давай плеаген. Можеш да си отидеш. Аз просто искам сам да може и с друг и с тебе да игра. Просто искам да си давам плеаген. Ти ако не искаш. О не. Моля те, изчакай. Ти си най-добрия в целия свят. Моля ти се. В кавички. Is my kitchen, is my nation. Махни се, може ли? Може ли да се махнеш? Дебу. Моля ти се, махни се. Chillax the nation. О, не! Ще умра. Как Карл може да стреля през стената, погледнете. Много съм добър с Карл. Може да стреля през стената. Is my kitchen, is my nation. Аре, Бу. Аре, умираш. Бу, умираш. Аре, убий го. Не бе. Ще се разрева. Бу, защо не може да играе? Аре, махай се. Сега, задето ми направи тъпа играта, се махай. Майната ти. Аре, стига бе, Бу. Тъп. Той само има ранкет. Ако още един път загубиш, аз се махам или ти се махаш. Няма такива. Не искам. Не! Бу, ще ми загубиш играта.
Я! Бегай с 300. Измъкнах се. Измъкешен, измънишен. Измъкешен. Не. Окей. Знам, просто я остави да се накисне. Оставих я да се накисне. Оставих я да се накисне. Майко! Само 7 купи. Ще спечеля 200 пари. Но за какво са ми пари? Имам 3670. Тъпи ли сте? То аз за всеки имам пари да го апгрейдна, обаче карти нямам. Ще си игра мисии. Имам само на ранките. Ей, той. Пък и не мога игра ранкет. Защото тъпата игра не ми дава карти. Още 7 копии, спечелих още 14. Окей, вземаме 200 пари. 3870. Ох. Някой ми пара... Кой не ме интересува. Сега с кой да играя? Не знам. Забравих да ви кажа, това е част 4. Днеска реших да ги направя всичките части. Не, това не е последната, просто може да ги направя днеска всичките части, ама... Добре, сега... Ще играем с Dynamite. Я да видим. Добре. Едгара Шоркиус. О, не! Той ще му уби. Помощ. Не ми трябва. Ще му уби. Уй. Малко по-полека, бе.